утро. Имахме ползотворна среща с национално представените работодателски организации. Тези дни са дни на критики, на търсене какво може да се направи по-добре. Така че ще почна с основната критика от тяхна страна. Беше, че комуникацията на правителството по тези теми, по отношение на работодателите, на потенциалните инвеститори, би могла да бъде много по-добра. И напълно я споделям. Истината е, че бяхме изключително напрегнати с кратките срокове, в които трябваше да изпълним задачите си, и някакси комуникацията остана по-назаден план. Но с днешната среща успяхме да обменим доста идеи и всъщност да се фокусираме в това, което предстои. И има пълно съгласие, че трябва да се подготви енергийна стратегия на страната през следващите няколко месеци. Тази енергийна стратегия трябва да е базирана на моделирането на развитието на енергийната система, което успяхме да направим през месеците юни, юли и август от екипа на Енергийното министерство. Но това, което колегите предложиха, и то е много полезно, е, че тази енергийна стратегия може да се допълни и с една индустриална стратегия, както те я нарекоха, тъй като най-големия потребител на енергия са именно големите индустриални предприятия. Такива като Лукойл, като Солвей и други. Така че, правейки прогнози и прогнозирайки какво ще се случи с енергийните мощности в държавата, трябва да имаме предвид и какво е очакването за развитието на енергоемките индустриални производства. Другата тема, която беше обсъждана доста детайлно, е темата с работната ръка. От една страна има недостиг, както знаете, от друга страна виждате, че по отношение на регионите ние говорим за работна ръка, която се чувства, за работници, които се чувстват застрашени. Така че част от задачата на прехода е как тези хора, които в момента са притеснени за своето бъдеще, да разберат, че за тях всъщност би могло да има още по-добри възможности, с по-добро заплащане и по-добра работна среда. Но това означава да привлечем инвеститори. Така че третата тема, по която говорихме, е как да създадем такъв процес, прозрачен, ясен, при който да бъдат поканени най-добрите, най-перспективните, както национални, така и международни инвеститори в тези три региона и не само там, така че да осигурим и икономическото развитие на страната и възможно най-добри условия за работещите и техните семейства в тези региони. Така че накратко това бяха темите, като ще се радвам, ако обичате и вие да представите вашата представа. Добро утро и от мен. Разговорите протекоха в конструктивен дух. Заключенията на вчерашното споразумение в голямата си част са приемливи. Ще спомена някои от тях. Това е, че решенията на Народното събрание трябва да се изпълняват. Това, че трябва да се положат усилия, и се договорихме за това, за интензифициране на диалога, социалния диалог, за много повече прозрачност и предвидимост при формулиране на плановете, за това, че, което ние считаме за важно от работодателска гледна точка, да не се затваряме само в енергийния сектор, а да гледаме в цялата икономика и в по-далечна перспектива, защото има и други предизвикателства, освен енергетиката. Ще бъде добре тази прозрачност да се осигури с обществени поръчки, които може да имат някакви недостатъци, но за сега в пазарната икономика
не е измислено нищо по-добро. Има резон в това да се насърчи, защото върват бавно промените в нашето законодателство, които да улеснят вноса на работна сила и да опростят процедурите. Все още са доста тежки. При наличието, беше показана такава статистика, на малко пот, но нека да ги кажем, 12 000 директно засегнати работници от предстоящи бъдещи промени, редно е да се предвиди за работодатели, които още от сега наемат работници от тези, от този сектор, някакви допълнителни стимули, защото известно е на всички, че там заплатите са доста високи, не винаги интензивността на труда е съответна на тези високи заплати, но важно е преходът от сега да започне и да се стимулира наемането на работници и служители оттам. Не изключваме в никакъв случай, не може всичко да изчерпим от това, което говорихме, но при квалификацията в професии, които имат бъдеще, също е много важна. В преговорите участваха и от Соларната академия. По тяхни изчисления около 2000 души могат сега, в момента, е нужна такава бройка от специалисти в соларната енергия. Има възможности за обучение, има възможности даже и за работа в чужбина, което вероятно ще имат по-високи заплати, отколкото в тецовете в момента. Благодаря. Уважаеми госпожи и господа представители на медиите, три важни резултата според нас от срещата имаме. Първо, стигнахме до съгласие, че социалният диалог трябва да се укрепи и развие. Индустриалните отношения в Европа имат добър модел, който е добре и България да следва, защото сепаративни преговори с една от страните в тристранния диалог, особено локализирана на браншово равнище по въпроси, които засягат цялото общество, не винаги води до най-добрия резултат, който да е обществения интерес. Ето защо стигнахме до съгласие, че трябва тристранния диалог да се укрепи и развие. Вторият важен резултат за нас от срещата е, че се рестартира процеса за набиране на инвестиционни намерения. Ние ще разпратим до всички наши чинове. Получихме обявата до 6 ноември. Следва нов период, в който предприятията от страната, защо не и от чужбина, могат да заявят инвестиционен интерес. Това е много важно, защото за да може да се моделира правилно обществената поръчка или обществените поръчки, които ще последват, трябва да има критичен набор от инвестиционни намерения. Така че обявата за търг или за обществена поръчка да не е с такива условия, че да има предизвестен победител. Затова ние апелираме към активност, към предприятията в страната, да заявят инвестиционни намерения по механизма, по реда, по който в обявата е посочено. Ние ще направим всичко възможно да доведем до знанието на всички потенциални инвеститори. И третия резултат от срещата е, че се съгласихме, че България има средносрочно и дългосрочно огромен недостиг на човешки ресурси. И затова е добре човешките ресурси, които са капитал на тези региони, да бъдат интегрирани
в съществуващи и в нови предприятия, които ще бъдат изградени, за което е правилно да се създадат насърчителни мерки за инвеститорите, за предприятията, а не да се плащат пари в турба, за това да не се работи. Въпроси имате ли, колеги? Ако не... Господин Денков от Нова телевизия, един въпрос. Той е свързан до някъде с днешната среща. Виждаме, че блокадите продължават въпреки споразумението, което сте обсъждали с работодателите. Ще се стигне ли до нови преговори? Нови преговори с кого? С протестиращите. Доколкото разбрах, част от тях изчакват решението на Народното събрание. Това беше казано вчера в края на срещата. Така че нека да видим как ще приключи днешния ден. Очаквам, доколкото разбрах, днеска, че се планира решение да бъде взето. Нека да видим след това как ще се развият. От моя гледна точка, ние сме направили абсолютно всичко, което може да се направи в настоящия момент. Отново подчертавам, че преговорите по тези документи започват с тяхното внасене на 30 септември, така че разговорът трябва да бъде как да подобриме тези документи, а не да се поставят ултиматуми от магистралите, защото това с нищо не помага. Това пречи, за да можем да ги направим по-добре. БТВ, Гергана Венкова, ако все пак блокадите продължат, как ще действа правителството и каква е следващата стъпка, след като евентуално Народното събрание приеме споразумението? Предстоят ли още срещи, въобще това, за което се договорихте следващите месеци, да преговаряте и вие с синдикатите, с Европейската комисия, как ще се случва? Има ли яснота, кога ще се вижда с тях, с кои? Аз няма да коментирам възможности. Надявам се, че разума ще наделе, защото разума изисква да бъдат освободени критичните точки и закона го изисква и да започнем истински разговори по същество. Преговорите с Европейската комисия вървят по стандартни процедури. Това, което обсъждахме вчера, е в срещите да се включат и представители на синдикатите, просто за да видят за какво става дума, защото много често там има едно недоверие, което се дължи на липса на информация. Аз съм отворен за тази възможност. А разговорите с тях трябва да продължат в формат, в който те си изпращат представители. Вчера завършихме с това, че трябва да продължим дискусиите по споразумението, което започнахме да обсъждаме на 19 септември, но то не беше завършено като процес. В това споразумение първа точка беше да се подготви план за самия преход, многогодишен план. Така че има още страшно много работа, която трябва да се извърши заедно. И докато хората стоят по магистралите, вместо да седнем на една маса, ние пречим на този процес, а не му помагаме. Господин Денков, въпрос към вас и към представителите на бизнеса. Имаше ли пълен консенсус по всички 7 точки, които вчера се разбрахте в споразумението с миньорите? Споразумение, в смисъл консенсус... Вчерашно документ напълно ли приеха бизнеса тези точки? Да. Има ли консенсус по тях? Първо, аз и вчера го споменах, нека да го кажа отново. Има различни интереси сред протестиращите, така че не беше лесно, както видяхте, да се стигне и до консенсуса по съответните точки между протестиращите. Имаше точки, които отпаднаха в края на краищата, защото едни ги подкрепяха, други искаха да отпаднат. Така че търсенето на консенсус е процес, който изисква доста повече време от един разговор. И това спирам за вчера. Колкото до днеска, предпочитам колегите да коментират, да не съм аз, защото те по-добре ще... Първо, винаги е добре, когато има споразумение. По отношение на това, дали ние сме съгласни с това споразумение, искам да кажа, че никой от нас, от страна на работодателите, не е страна по споразумението. Разбира се, че имаме мнение, но ние не сме влизали в някакви много големи детайли по отношение на споразумението. То вече е факт и следва и двете страни да го изпълняват. И т.е. не двете, те са има подписи и на политическите сили, т.е. всички трябва да го изпълняват и така трябва да бъде. По-големият разговор е разговора за бъдещето.
за бъдещето на хората, които работят в тези региони, за бъдещето на енергийната ни система, за бъдещето на индустрията ни, на икономиката и на цялото ни общество. И този разговор не може да бъде заключен в рамките на споразумение от 7 точки. Това е процес, който трябва да се развива. Той трябва да се развива в рамките на трипартитния диалог, в рамките на цивилизоваността и на диалогичността. Абсолютно всеки от нас подкрепя справедливите исканията на хората. Разбира се, обаче, никой от нас не изрази подкрепа за начина, по който тази позиция се изразява. Тоест, хубаво е, когато, както каза и академик Денков, всички заинтересовани да седнат на една маса, да се обсъдят максимално възможностите и да се стигне до една балансирана позиция. България е държавата, която най-драстично съкрати въглеродните си емисии от 1990 година насам. И това не беше никак безболезнено. Това се случи на фона на закриването на хиляди български предприятия, на загубата на милиони работни места. И тук е важно действително заедно всички да устояваме национално отговорни позиции и пред Европейската комисия. И не просто за да спазваме европейското законодателство, но и да защитим нашия национален интерес. Тоест има място за разговори с комисията, има място за разговори с колегите, които изразяват до някъде основателни опасения за тяхното бъдеще. Важното е държавата като такава, институциите, обществото да кажем ясно на тези хора, че никой няма да позволим да изпадне от социалния влак. Напротив, може да има много по-големи възможности, отколкото има в моменти, стига да работим всички в една посока. Благодаря ви. Може ли, Марияна Бойкова, 24 часа? Как виждате стимулите да насърчаване на предприятията да даемат работници от въглищните региони? Благодаря. Първо, трябва да има подходящи стимули, за да дойдат инвеститори в тези региони. Това означава подходяща инфраструктура, цялата бизнес среда може да се подобри значително още. Това е едната страна. Втората страна е как да бъдат заинтересовани работниците да търсят друг тип реализация, която би могла да бъде в по-приветлива среда, да изисква някакво допълнително квалифициране. Всъщност такива възможности има, те са предвидени. Това, което виждам в разговорите с протестиращите, включително и вчера, е, че те не вярват. Те не вярват в това, което им се казва, не вярват в това, което са истински възможности. Ние трябва заедно с общи усилия да пречупим това недоверие. И аз затова нямах никакъв проблем това споразумение да бъде подписано от всички, да е ясно, че това е сериозен ангажимент, да мине през Народното събрание. Като през цялото време обяснявахе, че ние трябва да прецизираме споразумението, точките, думичките в него, за да бъдат реалистични, така че да знаем, че ние ще го изпълним така, както е записано. И към инвестиционните намерения на бизнеса, доколко българската индустрия е готова да реагира с инвестиционни намерения? Аз ще отговоря с едно изречение, ако искат колегите да допълнят. Те казаха, че този регион, тези възможности са от голям интерес за тях, но по-скоро изразиха притеснение, че от някои изказвания на политици, които едва ли не представиха фирмите, които са заявили такъв интерес за някакви специални фирми, по-скоро това ще може да отблъсква други потенциални инвеститори. Затова всички трябва да бъдем много внимателни, много обрани в коментарите, които правим, защото инвеститорите търсят навсякъде по света няколко условия, едното, които могат да се обобщят с термина приветлива инвестиционна среда. Аз мисля, че политиците трябва да правим изказвания, които привличат сериозните инвеститори, с прозрачни процедури, с подходящи условия, с работеща правосъдна система, а не трябва да правим безотговорни изказвания, които биха могли да ги отблъснат. Ако искате някой от вас да...
но интерес има определен. Да не се окаже една на български. Да не се окаже какво? 6 ноември, то няма колко, кой знае колко много време, да не се окаже изненадан бизнес. Не, отново трябва да е ясно. Това е отново индикативно намерение за фирми, които биха искали да инвестират там. Това нищо не предрешава. Дори само тези, които до момента заявиха интерес, това вече е впечатляващо, още повече, че тази покана беше в средата на лятото. Аз лично нямам никакви съмнения не за друго, а защото региона на Стара Загора има всички условия, от които би трябвало да се интересува един индустриален инвеститор. Цялата енергийна система е центрирана около Стара Загора, имате магистралите, имате Турция и Гърция, които са изключително близко, имате много бърз подход към София, оттам към запад, както се развиват магистралите. В момента обсъждаме и затова ще бъде срещата ни с гръцки и с румънския премиер на 9 октомври, как да развием север-юг магистралите и пътищата, и част от тях минават през Стара Загора по нашите планове. Така че Стара Загора има огромно бъдеще, ако успеем да реализираме това, което в момента обсъждаме. Ние вярваме, че ще има много и много добри заявени проекти. Тази възможност вече и благодарение на вас е широко разгласена. Тя е светлините на прожекторите. И ние смятаме, че инвеститори, които биха избягали от светлината на прожектора, не са ни нужни, точно те. И не споделяме тази позиция, че когато много се осветява едно инвестиционно намерение, това е лошо и то ще избяга, защото много е осветено. Не, нека да има повече и по-добри проекти, да има критична маса от проекти, за да се направи добри дизайни на съответните тръжни процедури. Това е архиважно. А не да има откъслечни заявени намерения и на тази база да се прави дизайна за специална инвестиция на тръжната процедура. Тоест, да, ще има 6 ноември е една дата етапна, да я наречем. Инвестиционни намерения ще може да се подават и след това. И тези, които не са подали инвестиционни намерения, ако им харесат тръжните условия, могат също да участват след това в търговете. Важно е, че вече може ние да застанем също като организации зад този процес, защото той е достатъчно публичен, разгласен, открит и обещава честно състезание.